Уважаеми господин Председател, уважаема госпожо Министър, уважаеми дами и господа народни представители! Октомври месец 2018 година зададохме същия въпрос, чухме почти същия отговор, затова пък аз ще си позволя да ви направя и същата реплика от тогава. Цитирам стенограмата. Няма как да бъдем доволни от този отговор. Това, че Български енергиен холдинг взема задължение на Топлофикация София срещу Булгаргаз върху себе си, е доста важна и скъпа крачка, имайки предвид и финансовото състояние на БЕХ, и това, че Топлофикация София продължава да дължи стотици милиони на Български енергиен холдинг, 500 плюс 99 и сега още 109. Вместо да има някаква схема, по която този дълг ще бъде изплатен, а не да се плащат само лихвите, вие решавате да натоварите БЕХ с още 100 милиона тогава. Госпожо Министър, въпросът, който зададахме, е елемент от нашата загриженост за националната сигурност на държавата, чийто елемент е енергийната сигурност. На всички не е ясно, че сумарната мощна Топлофикация София е равен на един от ядрените блокове на АЕЦ „Козлодуй“ и няма как тази енергийна система да функционира без Топлофикация София. Това обаче, което в момента правите с периодичното изкупуване на дългове на Топлофикация към Булгаргаз, в един момент ще доведе до състояние, в което и Господа дойде, няма да може да се оправи с дълговете на Топлофикация към държавата. Вие ще бъдете принудени от обстоятелствата, от това, че Топлофикация София трябва да работи, тя да бъде удържавена. Тогава ви го казахме още, защото няма друг начин, по който нещата да бъдат решени по начина, по който Топлофикация функционира. Госпожо Министър, това беше това, което ви казахме тогава. За съжаление, нямам какво да добавя повече от казаното преди две години. Жалкото е, че след повече от две години нищо не се е променило в отношенията държава БЕХ Топлофикация София, което е още едно доказателство, че последните 4 години бяха абсолютен провал в областта на политиката на ГЕРБ по отношение на Топлофикация София. Провал обаче, който се измерва с стотици милиони лева, които всички ние български граждани ще трябва да платиме, защото така ще, няма откъде да дойдат. Госпожо Министър, много ви моля, ако ще ставате собственик на Топлофикация София, правете го по-бързо, поне да знаем кой отговаря. Да ви напомня, че най-важният ви приоритет в управленската програма 2017-2021 година беше енергийна сигурност чрез собствен добив, продължаване на проучването на дълбоко Черно море чрез провеждана процедура по търсене и проучване на блок Терес, цитирам ви приоритета. В момента България почти няма собствен добив на газ. За целият период от 4 години това правителство забави с повече от 2 години конкурса за блок Терес. После така го организирахте, че никакъв интерес не беше проведен, както сами казахте вие, и го прекратихте, макар че и в Румъния, и в Турция се откриват находища на газ, само ние някакси не успяхме да ги откриеме. Споменахте Хан Аспарух. Спомняме се екзалтирания премиер, който ни обещаваше да се превърнем в един вид газов гигант по добив на природен газ оттам. Е, даде, вашите усилия ги чуваме, ама те са някакси тъпчене на място. Няма резултат, няма процедури, които да са направени, не правите нищо, което да популяризирате тези проучвания. Всъщност, накратко казано, приоритета ви, който ви го прочетах току-що, не беше изпълнен и може би ще трябва пак да констатираме, че тези 4 години бяха нулеви по отношение на резултатите от проучванията за собствен газ в шелфа на Черно море и в това число и на територията на България. Няма да ви напомням, че имахме и питане по това как, и преди това по този въпрос, как и по какъв начин придвижвате процедурите, в резултат на което питане, един от инвеститорите най-накрая получи разрешение да проучва. Това не може да бъде политика. Седим, пускаме документи, готвим документи, така че никой не ги купува и чакаме някой да дойде да ни обърне внимание. Политика се води активна, политика се води по начин, по който инвеститорите трябва да бъдат заинтересовани, а не по начин, по който го правите и по който го разгонвате. Искам в вашата реплика, т.е. дуплика, да ми кажете какъв конкретен резултат имаме и в Аспарух, и в другите проучвания. Благодаря ви.